Абе, вие знаете ли, че аз я минавам тази ламарина всеки ден, без да съм се замислил какво има вътре? Well, today is our lucky day, folks, и ще влеза да видя. И преди да ме хейтите, повечето пловдивчани не знаеха изобщо за какво става въпрос преди 2017-та. Тогава е стартирал проекта за реставрация и все още не са си събрали кофите, смятай. Българска работа. А колкото да е стара България, тук почна да става интересно доста преди това. Като дойдете, ще сте посрещнати с този доста подробен таймлайн, което кулминира в създаването на социалните мрежи, което всъщност прави тотален сенс, защото никой няма вниманието да ги лепи тези мозайки вече. А като се загледаш достатъчно в картинките, имаш чувството, че скролваш, не ли така? И тук говорим за пластове върху пластове от мозайки кът сладкиш. Тези хора много са харесвали пилета явно, ама много по-нататък ще видите каква е цяла тема. И тук дори не ми трябва преводач, любители на виното явно. И наистина това място се оказа много повече от само някакви остъклени камъни, но не може и без тях. Да попътуваме малко във времето, shall we? Това е яко, освен че смърди на пот, но сигурно добавя към атмосферата. Ако наистина така изглежда го по римско време, it's been all downhill since then. Разбрах, че сградата сега е просто временна постройка, то се личи. Както и много други такива през вековете, този храм си е сменил визията повече пъти, отколкото Мадона. Всеки си е минал и посял някакво семе. Да почнем с римляните, защото явно всичко преди това няма значение. По средата сигурно е имало басейн. И отвън тези колони, и само най-горната част е for real. Имайте предвид, че това е било от преди християнството. И така знаем, че каквото и да са правили тук е било мега забавно. Всички станаха християни, подновиха покрива. Тогава зарязаха и пилетата и започнаха с някакви повтарящи се шаблони. Но поне продължиха с мозайките. Нещо, с което бъдещните стопани не могат да се похвалят. Виж как половината деца го гледат това място през телефона. Окей, знам, аз също, но аз правя TikTok. Има разлика. Средновековието ни бяха толкова възхитени от миналото, колкото сме сега. И хората просто се си строили къщичките там върху всичките те цени мозайки, no big deal. Също надраскаха кръстове навсякъде. А едно нещо без много промени, тези керамични съдове. Хиляди години само от тях сме пили. А после от жилищен квартал се превърна в гробище. И як. Но явно не много хора са били заровни тука. Било е по-скоро като VIP зоната за умрелите. Да предполагаме, че всички вече са в рая. Все пак са от първите християни, нали, те са измислили правилата. И ако това, което се намира под земята, не ви е достатъчно, има и втори етаж. Изкачването до там е направено с вкус. Ей ги пак пилетата. Ох, тези пилета. Изчакайте още малко, ще видите защо сега заради тях ще имам кошмари. Но първо да позяпаме малко пари. Колко ли имам стойността на тези монети? Инфлацията фигурира ли? Ето малко трендове в прическите на времето. В липсата на модни списания, явно тези фигурки вършат работа. И сега да се върнем на тези пилета, онова не знам какво прави. И явно толкова съм се вкарал във филма, че почнах да халюцинирам. Сега е момента да ви кажа, че ме най супер гнусо птици. Шегувам се, бе. I know they're not real. И така, на две крачки от нас, истинско историческо приключение. Те другите тук са дошли от майната си.